Добре дошли в храма Свети Архангел Михаил в село Трънчовица. Тук храмът, който е посветен на този светец, миналата година празнувахме 140 години от неговото построяване. В Трънчовица хората са католици, което за България сме много малко, 1% от населението. В 1874, още преди освобождението, е открита тази църква. Тук в Трънчовица, виждате, малко сме на баири, затова изключение прави. На католическите църкви отпред е като триъгълник. Ако сте виждали тези, такова един триъгълник и вътре окото на Бог, където да погледнеш, той те следи. Тук отпред е малко църквата направена както православните църкви. И кулата, камбанарията, не е отпред на входа, е отзад, отстрани. Тя е изградена от унгарски майстори, от бялан камък, защото тук е имало свличания. И тя, понеже камъкът тежи, за да не стане, я построяват отделно. Тези майстори, които са били строители, според документите, са били ученици на Кольо Фичето. Затова няма този триъгълник, е тази архитектура, която е типична за източните обреди. Всеки е свободен. На сила никой не трябва да идва тук. Който иска, църквата е отворена. Защото на сила, знаете, че живели сме във времена, когато на сила ни караха да правим неща и не стана работата. Така че тези, които идват тук заради вярата.